Здравейте, приятели! Дошъл съм тук днес, за да изкажа моята морална подкрепа за това, което сте се събрали. Знаете, че много хора в България знаят това, което се случва в момента в Сирия. И искам да ви кажа, че всеки един изстрел срещу мирен гражданин на град Хомс е изстрел срещу мен. Аллаху Акбар! Обаче, знаете, че имахме тук тежка зима. Но това, което искам да ви кажа е, че арабската пролет продължава и пролетта идва. Аллаху Акбар! Много диктатори си отидоха. Предстои да си отиде поредният диктатор. И след най-тежката зима идва пролетта. Вярвайте в това, пролетта наистина идва.